Здравейте на всички и добре дошли в мой YouTube канал. Не съм много редовна в качването, но днешното видео е за всички майки, на които им предстои да пуснат детенцето си на детска градина. Аз се казвам Бояна Генова и съм майка на 2-годишния Борис. Моята история започна така с детската градина. В септември месец пуснах Борис на детска градина. В това видео искам да ви разкажа какви похвати ползвах и каква подготовка направих за себе си, за него преди това. Този първи момент, в който детето се отделя от вас, първи път е наистина много деликатен и вярвам, че е хубаво да имате така малко повече информация за това как би могло да бъде по-леко и за вас, и за него. Да ви разкажа наистина кои неща успяха да ни улеснят и кои неща за мен работят. В началото, когато реших, че изобщо ще пускам Борис на детска градина, взех това решение. Първото е момче, второ вече е на 2 годинки, трето 2 години аз бях абсолютно плътно с него. Как си исках и да отделям повече време за работата, тъй като работата за мен е много важно нещо. Тя определено ме зарежда и ми дава настроение, кара ме да се чувствам пълноценна и вярвам, че всяка жена трябва да се занимава с нещо, каквото и да е то, за да се чувства по-добре. Сега, отклоних в темата, но нека да минем към същината. Подготовка за градина. С какво стартирах аз? На първо място много му говорех, може би още от август месец, дори и юли. Започнах да му разказвам за градината, за място, на което има други деца. Борис има 2 братовчетки, които ходят на градина, вече голямата ходи на училище. Та имах така и нагледен пример, в който да му разказвам защо през деня не се вижда с Кайри и с Вики и че те са на градина. Трудно е детето да разбере наистина какво е това място, но приказките и разговорите ни със сигурност дават резултат. На първо място създаваме една така психическа подготовка за детето, че то ще бъде някъде, че някъде има място, на което той ще си прекарва времето без мама и тати и ще е с други дечица и ще правят сходни неща. Говорене за детската градина е една от нещата, които правих и примери защо каките ги няма, а ти си тук, те са на детска градина през деня, докато ние сме си в къщи или сме у леля му, където каките отново липсват. Второто нещо, което правих е да обикаляме около детската градина, която аз избрах. Детската ни градина е на 5 минути от вкъщи, което е супер. Частна е, не ни приеха в държавна, но не съжалявам и секунда. Тази частна градина, която аз избрах, с 2 ръце просто я препоръчвам, наистина е страхотна. Казва се Светлина. Имат няколко бази в различните краища на София. Аз там направих запитването доста по-рано, за да си запазя място, защото е доста желана тази детска градина. С 30 годишен опит имат и училище след това, в случай, че решим да продължа обучението на Борис в Светлина, мога да си го запиша и в училището, което имат. Това беше също един от плюсовете, караха да се насочи именно към Светлина. Така, говоренето на детето, подготовката. Второто нещо, обикалянето около детската градина. Обикаляте, обяснявате, показвате, ето виж, това е детската градина, вижте как се вижда двора, тук има парзалки, люки, вътре децата в момента си играят, а пък в другото време, когато да речеме събота и неделя, след като вече прямо детенцето тръгне на градина, също е добре да се обиколи, за да се покаже, че в момента детската градина е затворена, вътре тъмно, всички деца си вкъщи, педагозите, учителките са си от дома с техните дечица. Детската градина никой не остава в нея. Винаги децата отиват сутрин, следобед мама идва и ги взима или тати и съответно после се прибират у дома всички и всъщност детската градина е затворена, защото децата в началото имат чувството така на изоставяне. Аз много се притеснявах и си казвах, колко боже да не го травмирам това дете, но истината е, че ние възрастните, както и децата, няма как да не минем през трудни периоди, защото много травмите ни и от детството ни, както и за нас възрастните, всъщност са ни докарали до живота, който живеем в момента, до решенията, които сме взели, до успехите или неуспехите ни. Така че травмите не са непременно лошо нещо, а и всъщност ако няма труден момент за детето, както и за нас възрастните, ние няма как да проявим нашия потенциал и да покажем всъщност на какво сме способни и да намерим силата в себе си. Именно трудните моменти ни карат да придобиваме увереност, самочувствие. Също нещо се случва и с дечицата в детската градина. Затова, когато дечицата тръгнат на детска градина, в началото първо имат усещане за изоставяне, защото мама я няма, те са цял ден с непознати хора, което чисто така, като си го помислиш, звучи доста
плашещо за родителя, но всъщност е така и това е абсолютно нормалният ред на нещата. И там е място на детето, в детската градина, за да си прекара времето, за да порасне, за да се срещне с неговата социална среда, за да израсне и да прояви своите умения и качества. Нещо много важно. Аз не веднъж съм казвала в профила си за шуслеровите соли. Това за мен е нещо, което много помага, поне при нас. Миналата година Борис имаше 2 или 3 боледувания, които бяха с висока температура. 3 дни, може би беше вирус. Това беше 2023, когато беше на година и малко. Тази година, да чукам на дърво, както се казва, до момента нямаме никакъв проблем. Нямаме температури, само шуслерови соли давам от април месец. Ги почнах тази година, 2024. Реално Борис беше на година и половина и започнахме с солите. Дори бих казала, че трябваше да ги почна доста по-рано. Те се дават от новородено бебче до, нали, вече и до ние възрастните също можем да ги приемаме. Шуслерови соли номер 3, 6 и 7. Това е комбинацията за имунитет. Аз започнах да му я давам още август месец. Това е около месец преди започването на детската градина, за да повиши или стабилизирам имунитета. Те са много безвредни. С тях не може да се предозира. Номер 3, 3 броя сутрин. От номер 6, 3 броя на обяд. И от номер 7, 3 броя вечер. Когато детето е на ясла градинка, се дават сутрин и вечер само. Или примерно след градинка давате номер 6, които всъщност са обедната доза, а седмицата си остава за вечер. Аз в началото ги разтварях във водичката, се разтварят за секунди и така му давах, или в лъжичка, за да може да знам, че ще изпие цялата. Почнах да му ги давам директно в устата, да няма проблем, те наистина се тапят бързо, той си свикнал, смучи си ги, не се страхувам от задавяне. Аз съм по принцип от тези притеснителни майки, които се страхуват много от задавяне. Но говоренето на детето за градината, номер 2 обикалянето на градината, номер 3 шуслеровите соли, за да стабилизираме имунитета. Защо стабилизираме имунитета? Когато детето тръгне на градина, той не се разболява само защото има други болни деца и се целува и прегръща с тях. Както знаете, ние възрастните, също нашия партньор, да речем е болен, ние се целуваме с него, но не се разболяваме. Защо? Защото имаме стабилен имунитет. Но имунитета ни пада по много причини. Може да падне, разбира се, и от стрес най-вече. Когато детенцето започва ясла градинка, всъщност той минава през един стресов период и автоматично имунитета пада и той просто се разболява много лесно. Така че винаги първия, втория месец са по-така и затова казват, децата тръгват на ясла, след 2 седмици е вкъщи, после пак тръгва, пак след 2 седмици е вкъщи, защото така се удължава и периода на адаптация. Ако да речем адаптацията отнема 2 месеца, защото аз също си мислих, че за 1-2 седмици ще се случат нещата, но не е точно така. Наистина реалната адаптация е 2 месеца. Той си го изживя по-трудно, аз също. Още на втората седмица, като го давах сутринта, като ревеше, като беше тая трудната раздяла, нали, ти даваш детето, то протяга ръчички към тебе и ти едва ли не тук най-лошия човек си, за че го оставяш там, нали, тук работата ми може да почака, това може да почака, едва ли не ще се откажа, нали, ще си го взема пред да си го гледам. Много такива емоции минаваха през мен, мисли. Много тежко го живях, обаче си казах, това е нормалният ред на нещата и се питам, нали, тази майка при вас така ли е, при другата майка при вас така ли беше и така и всеки ти казва, да, така е, това е нормално, обаче ти го виждаш това дете как се мъчи и си казваш, не, тук нещо ще го повредя, ще го травмирам. И се притесняваш. Тогава се направих консултация с психолог, братовчетка за щастие и близка и прекрасен човек, Магдалена Дойчинова е детски психолог и консултант по детски сън. Препоръчвам вие, мога да ви дам и контакт, ако желаете. С нея направих консултация, като изброих нещата, които се случват при нас, когато отива той на градина и нещата, които се случват там, обратната връзка от педагозите, за да знам, че наистина тази адаптация върви по нормален начин. И аз не съм най-лошия човек, че съм си оставила детето на ясла и той не е в най-тежката си, нали, травма, изживяващ твоя ад, едва ли не, че остава там, но да, наистина в началото е трудно. Всяко дете си го преживява по собствен начин. Има някои, които доста бързо свикват, което е супер. Наистина пожелавам, изтискам палци при вас да е така. При нас беше малко бавничко, но в момента 3 месеца по-късно нещата са коренно различни. Голяма роля и педагозите. Винаги връзката се изгражда с учител. Детенцето изгражда с, нали, има един учител, да речем, който най-много ще хареса. И към него се адаптира. Хубавото е на тази градина, че те
от самото начало, независимо, че виждаха, че адаптацията е трудна с Борис, бяха много до мен. Така, ние си звъняхме всеки ден по 2 пъти. Сутринта, когато съм го оставила, кога се е успокоил. Дори ми казваха, постойте да чуете кога ще спре да плаче, защото аз го оставях с плач и той след точно 5 минути спираше да плаче. Но наистина да слушаш 5 минути как детето ти плаче е доста тежко и кофти, но наистина са едни 5 минути. След това се питаше по цял ден, нали, мама къде е, мама кога ще дойде, мама паркира и така нататък. Тези неща ги имаше доста време и доста време търси, но учителите е много важно да са уверени в своите възможности, в това какво дават на детето, в това, че независимо, че това дете трудно се адаптира, те ще направят и правят най-доброто за него и наистина да са емпатични, наистина да им пука, че твоето дете в момента му е трудно и те трябва да бъдат над него, да го грижват, да го карат да се чувства в едно сейфти пространство, в което наистина той ще получи грижата, любовта, разбирането, ако щеш, защото това време, което той прекарва там, всъщност е доста повече от времето, което ние прекарваме заедно. Защото аз като го взема в 4 или в 5 часа, реално ние до 8 часа, преди нали, да го подготвя съпане и да го сложа да спи, ние имаме 3 часа някъде, 4, в които сме заедно и той всъщност прекарва страшно много време там, което се оказва, че тези хора там всъщност му стават много близки, толкова близки, че всъщност аз ги наричам като втори майки. И затова е много важно тези хора да са добри хора, да са разбиращи, да са професионалисти, да знаят какво правят. Защото съм чувала доста обратни връзки от други детски градини, в които така с други майки сме си пуснали дечицата заедно и в които наистина така не се получава това отношение. Учителя е притеснен, че детето не се адаптира, прави коментари на майката или някара да се чувства достатъчно спокойно, че той е в сигурни ръце. И ето тези неща всъщност са така доста притеснителни за родителя, защото ти, живявайки този стрес и това, което виждаш, че се случва с детето ти, че на него му е трудно да се адаптира и ако отсреща учителя не те кара да се чувстваш спокоен под някаква форма, че въпреки това, че търси мама, те успяват да го успокоят, че го гушкат, че успяват да го разсеят, просто това е много важно. Искам да ви кажа, че добре, че бяха тези учители в тази детска градина да ме успокояват, че наистина детето е добре, защото понякога си мисля, че аз имах нужда от по-голяма адаптация, отколкото Борис, тъй като ние възрастните, нали, мислим доста по-абстрактно и притесненията и нещата, които си представяме са доста повече. Децата са доста по-праволинейни и при тях нещата, нали, света им е по-малък, нямат това абстрактно мислене. И тук дори идва момента да ви кажа, че едно от важните неща за говоренето, след като вече детенцето тръгне на градина, е да му разказвате, защото няма представа за времето, колко часа е там, е важно да му разказвате нещата по стъпки. Само единствено така детето разбира какво след кое следва. Е много важно детето да има представа кое след кое следва и къде отива и какво ще прави там. Това може да го приложите и в ежедневието си. Така, когато ще оставям Борис, аз му казвам, да, мамо, сега те оставям тук. Мама много те обича. Той казва, нали, не градина, почва да плаче сутрин. И аз му казвам, мамо, там е хубаво, там, нали, ти няма как да му обясняш, че е хубаво, при положение, че той в този момент плаче и едва ли не му се къса сърцето, че той ще се отдели, нали, и днес от мама. Затова в този момент хващате го, прегръщате го много силно, завъртате го, подскачате с него и казвате, мамо, обичам те много, всичко ще бъде наред, аз съм с тебе. Прегръдката на първо място веднага отделя окситоцин, хормоните на щастието заработват, за да може той да почувства тази топлина и подкрепа от вас, защото в момента, в който едно детенце плаче, независимо каква е причината, той иска единствено подкрепа. Не иска да му се скараш, не иска да му обясняваш колко ще е хубаво там, където отива. Той иска да се чувства разбрано, да иска да усети, че неговите чувства са валидирани, че родителя казва, аз те разбирам и знам, че ти е трудно. Дори му кажете така, знам, че ти е трудно. Знам и на мен ще ми липсваш, но толкова много те обичам. Знам и ще гледам да съм много бърза, ще те гушна, ще те завъртя. Мама ще е най-бързата, нещо ще съм супермен. Влизаш вътре, играеш, обядваш, спинкаш и мама идва веднага след съня. Ето тези неща, когато детето чуе, независимо, че ще е разстроено, дори когато му ги казвате, повярвайте ми, повтаряйте, на него ще му се памети и ще го усеща, защото тези неща, които вие ще казвате, му ги казвате в градината.
Хапваме, спинкаме, мамо идва. Борис беше станал като радио в началото и нещата, които повтаряше, дори когато го взимах, беше хапваме, спинкаме, мамо идва. Защото те не са спирали да му говорят кога мама ще дойде. Но не могат да му кажат след един, след 25 часа, а всъщност казват след коя стъпка. Де факто, ако ти хапнеш и си хапнеш добре, ако ти се наспинкаш след това и мама веднага след това идва. Тази последователност детето би могло да я разбере. Как се зачервявам винаги така, знам, че ми е на емоционална основа. Какво слагаме в раничката? Абсолютно стандартни неща. Съм мисля, че за всяка градина, поне по списък съм ги гледала и съм си говорила с госпожите. Това, което слагам в раничката е 2 чифта дрежки за преобличане, 2 чифта бельо, 2 чифта чорапки, кърпичка за забърсване за личице, за ръце, нощничката, евентуално книжка или може някоя любима играчка, така може учителя да му даде играчката да си играе или да му прочете приказката, по чаша шише за напитка. И честно казано, моя близка ми даде идея и горе-долу след 3-та седмица почнах да му слагам една моя блузка, с която съм спала, примерно да речем един ден или съм носила един ден, за да има моя аромат, му я давам да си спи с нея. И когато го сложат да спинка, да си гушка блузката. Той беше свикнал да спива само с мен с кърмене, което, нали, сещате колко е пристрастяващо и каква сериозна асоциация за сън. Реално това дете как ще го накараш да заспи без мама и без гърдата й. И всъщност учителите там в началото го подупваха, даже в началото го приспиваха на ръце. Хората, тези жени са златни. Да ти кажат, че ще преспят детето на ръце, защото той не иска да спива по друг начин. Да ти кажат как си имат своите методи, когато ти го оставиш, че след 5 минути ще го успокоят, защото ще му покажат как през прозореца има кота или нещо такова. Настръхвам като ви говоря, защото тези хора, вие трябва да им вярвате, вие трябва да ги... Наистина те трябва да ви карат да се чувствате спокойни. А това нещо, което аз срещна като разбиране в тази детска градина Светлина, беше просто с ръка на сърцето ви я препоръчвам. Тези хора знаят какво правят. Аз виждам колко са емпатични към детето ми. Те се вълнуват като тяхно дете, защото нали, някой може да ти каже, да, днеска спинка, днес това направи, днес това. Да ми кажат как е заспал, какво е правил, колко пъти е питал за мама. Хем са искрени, хем, нали, това ще ме притесни, че ще е питал много пъти, но те са искрени и ми казват, така стоят нещата. Но аз правя това и това и това. Има ми доверие. Това е нашия подход, който е проверен. Ние сме 30 години на пазара. Ние така. Знаете ли, това е изключителна рядкост, наистина, според мен, защото ти си оставаш детето там. Ти искаш то да е спокойно, искаш да е щастливо, искаш да му се дава тази любов, която ти му я даваш. И когато тези хора ме държат по 10 минути на телефон, казвам, защото има моменти, в които аз съм имала работа и съм имала нуждата да затворя телефон малко по-рано, защото нещо ме е чакало отстрани. Жената седи и ми обяснява, и не една, всяка една от тях е такава. И седи и ми разказва и ми обяснява как така се справя Борис, какво прави сега, как е го направил, как му е казала, как той е отговорил. Това е много ценно. Много и наистина ви пожелавам да си намерите вашата градина и вашите педагози, защото просто ако ви предстои това пускане на детска градина, толкова добре ви разбирам. Какви са мислите ви в момента, какви са ви притесненията, когато тръгне на градина, какво ще чувствате. И наистина, най-хубавото е, че наистина там му е мястото. Децата растат в своята си социална среда. И това беше нещо, което постоянно гледах да си повтарям. Че то е хубаво да е там, защото няма да му направя услуга, ако го държа още 1 година вкъщи. И на 3 години няма да е по-лесна адаптацията. Като са по-манички, разбират по-малко и е по-лесно. Така че не си мислете, че след 1 година разликата ще е друга. Защото аз и тези неща питах. Понеже имах колебания. Дали да не си оставя детето вкъщи няколко месеца, пък другата година да си го пусна и така. И с педагозите от Светлина говорих, и с моята братовчетка, която е, нали, детски психолог. И всеки ми казваше, няма да е по-различно. Това е до дете. Ако то сега така драматично и страдалчески, нали, го понася, и така ще и след 1 година, че може и по-лошо. Защото за 1 година първото се променя, става доста по-осъзнато, още повече свиква с мама, стати с близките хора, които вижда, и става още по-трудно да бъде отделено особено за цял ден. И горе-долу адаптациите вървят наистина индивидуално. Това е като подготовка и не само подготовка, аз доста неща ви казах, но тук съм написала още няколко неща. Има няколко етапа, впрочем, за адаптацията в детската градина, като
някои от етапите могат да бъдат, като в началото е изграждането на доверие на детето с учителите и това да просто да им вярва. Да им вярва, той ги изпитва, пробва си своите номера, защото там има правила, има деца, които не обичат да спазват правилата, при тях е малко по-трудно. И обикновено, когато детето се стиска да изпълнява правила, които са на детската градина, после когато се прибере вкъщи, почва да се тръшка, почва да се дразни, почва да става по-раздразнителен и дори агресивен. И това се случва от тези емоции, които не може да изрази там и от това, че там се съобразява и не е напълно, нали, не може да направи всичко, което вие вкъщи му позволявате. Съответно, тогава и стига до това тръшкане и, нали, трудността и невъзможността да изрази емоциите си през деня. Както се казва, избива вече. Родителите усещат, че все едно има някакъв проблем с детето и то не е същото дете, и то се е променило, и то се тръшка, и е станало по-кисело, и е станало по-разразнително. Този период го има абсолютно при всяко едно дете, но се проявява по различен начин. При нас, честно казано, много малко се прояви то наскоро, което означава, че може би след втория месец. В началото го нямаше това. В началото, когато Борис се прибираше вкъщи, етап, който исках да ви кажа, и сигнали, че детето се чувства добре там, независимо, че ни е трудна раздялата и че той там пита доста често и в началото по цял ден за мама. Той, когато се прибираше от градина, не ме търсеше постоянно. Не беше постоянно залепен за мен, за баща си. Ходеше да си играе с играчките, почна да става по-самостоятелен, играеше доста по-дълго време сам. Така че това сигнал, че детето се чувства добре там, независимо отрицанието и това, което се случва и като раздял. Вторият етап е вече това тръшкане и така, където иска да отстоява себе си, желанията си, нещата, които, нали, тук захващат това нещо, ти не можеш да му го дадеш, примерно да речем, хваща ножа, ти трябва да му дръпнеш, то почва да се тръшка и да реве по земята и да казва не, нищо не чува в тези моменти, дори не ги пипайте. Ако много реве, много се тръшка е на земята, паднало, просто не пипате детето, оставете го, може 1 минута, 2 минути, но трябва да му мине, защото в този момент емоциите в него са много силни. Той не може да се справи с тях, затова пада на земята и почва да прави тези неща. Изчаквате малко,